Знаете, че от последните няколко дена ние направихме плащане за големите инфраструктурни обекти. Иначе, образно казано, мога да кажа, че ние извадихме тези инфраструктурни обекти от икономическата кома, в която бяха изпаднали. Думите и до тия на практика са продължение на това, което вие ме попитахте. За съжаление, в това време, в което се е строяло с много по-бавни темпове, специално в този лот, защото знаете, че първи лот не се беше изстроил, за съжаление е имало проекти като изменения в проектната документация, които проектите трябва да бъдат направени, да бъдат одобрени, така че към днешна дата, сега, когато ние разплащаме обекта и може да бъде продължено, се оказва, че тези изменения в проектната документация все още не са готови. Това ми бяха думите. Защо... За кой участък става въпрос? За трети участък. Ние днеска проверяваме трети участък. В няколко от мостовите съоръжения се е стигнало до извода, че трябва да бъдат променени, да бъде променен проекта, така че да бъде по-удачно спрямо съществуващия терен. Това няма нищо лошо. Лошото е, че наистина, както разбирате сами, се е загубило изключително много време. А знаете, че аз съм изключително чувствителен на тема не само качество и на тема срокове. Сега ще поискам наистина да бъде направена много точна сметка. Това забавяне до какво ще доведе и до колко време ще доведе забавянето. Това, което може да разчитате от страна на новото ръководство и на Министерството на регионалното развитие и на автомагистрали, е, че тези проекти, които са били затлачени, ще бъдат максимално бързо разгледани и ако всичко е наред, ще бъдат одобрени, така че да не се пречи на сроковете за изпълнение на строителство. В другите части строителство очевидно се строи. Имайте в предвид, че днес аз избрах този лот да го посетим. Веднъж заради това, че все пак имаше извършено строителство тук в рамките, когато не е било плащано. За съжаление, както разбрахте, в това време не се е използвало поне проектите да бъдат направени. Това е един проблем, който знаете, че непрекъснато си го говориме от рамките на миналия служебен кабинет. Имайте предвид, че тук свършва на практика магистрала Хемус с разрешението за строеж. До тук свършва истинското строителство на Хемус. Зад нас, на около 200-300 метра след нас, започва този хаос, който ние бяхме намерили в бъдещото строителство на Хемус. Незаконното строителство на 4-ти и 5-ти лот и истинската строителна илюзия на 7-ми и 8-ми лот, в който няма и трасе. Всяко нещо, което сме намерили още в предишния служебен кабинет, имаме решение как да бъде оправено. Знаете и искам да кажа, че е извършено и финализирано отчуждаването за 4-ти и 5-ти лот. За съжаление, никой не си направи труда да внесе в Народното събрание текст, така че да обяви за търпиме незаконното строителство, защото към днешна дата не само можеше да имаме започнало отново строителство, защото към днешна дата възобновяваме строителство на Хемус 1, 2 и 3 буквално, но можеше да имаме започнало строителство на 4 и 5 лот. За съжаление, това време беше пропуснато. Това, което мога да ви кажа, е, че вчера съм качил на сайта на Министерството на регионалното развитие предложение за изменение в закон за устройство на територията за обявяване на търпими тези незаконни строежи, които бяха допуснати в строителния хаос от времето на управлението на ГЕРБ. Така че се надявам в следващото народно събрание този текст да бъде одобрен или подобен на него, за да може да се продължи магистрала Хемус. За съжаление, истината е тази. Тоест магистрала Хемус в момента се строи до тук, в момента беше забавена изключително заради това, че не беше плащано. Знаете, че последното плащане по ирония на съдбата се оказа, че пак беше от предишния служебен кабинет. Това, което мога да ви обещая, както го направих с интерконектора и ги проверявам всеки ден, от тук нататък, след като ние ще плащаме, ще бъдат проверявани до края на служебния кабинет. Все още не е критична ситуацията, но е на ръба на да бъде критична.
Това, което ще направя преди да започна строителство, поискал съм среща с строителните фирми, за да ми бъде направен ясен график, и когато бъде направен ясния график, ще ви поканиме на буквално на откриването на, мога да кажа, втора първа копка за първи лот. Лот 9. Но, да. Не, за лот 1. Да, а лот 9 сега. Лот 9, това, което ме питате. Така, лот 9 е почти готово. Имаше, единствено се чакаше една връзка с електро, която връзка трябва да изтече срока до края на месеца, и това, което мога да ви кажа, че в края на месец, началото на другия месец, движението ще бъде пуснато и ще бъде въведено в експлоатация. В момента АПИ като възложител на обекта, в момента вече е в контакти с дирекция Национален строителен контрол, по начина, по който го правим с интерконектора, започваме да го правим по същия начин и с този лот. Така, от къде до къде е точно този лот? Той е 19 км от Буховци до Белокопитово. Той е 19 км този лот, което... 16 км, извинявам се. Да, така че поне това, което... Искам да ви припомна, че когато беше притиснат служебен кабинет, там беше там една строителна авария, която доста дълго и шумно се коментираше. Тези неща се случват, но за съжаление това също е забавило процеса. Но там има обективна причина за забавянето на процеса. Ако може да обобщите, лот 9 до месец, а лот 3 до кога с 1 и 2 ще бъдат готови? Имайте предвид, че най-критичният лот... Лот 10, извинявайте, не е лот 9. Да, най-критичният лот е лот 2, тъй като там има... Първо е възложен последен, не знам дали знаете. Да. Като е възложен последен, той е с най-малък напредък в строителство. Лот 3 на практика е зависим от лот 2. Това е част от това лошо проектиране и от онзи лош замисъл за строителство на магистралите, за които, за съжаление, говоря непрекъснато. Най-критичният момент за мене е, че трябва да бъде ускорено строителство на лот 2, защото той е най-изостанал. Ако лот 2 не бъде построен, на практика лот 3, това, което виждаме в момента до тук, няма да има как да се ползва. За лот 1 има определен смисъл, макар и не с връзка с много добри пътища, но за лот 1 ще форсираме, тъй като той е най-напреднал, а лот 2 те първо ми предстои срещи с строителите на лот 2, за да може да направим така, че той да бъде максимално бързо завършен, защото ако той не бъде завършен бързо, няма никакво значение лот 3. Да, разбира се, ние ще искаме строителите на лот 3 да не се отпуска и да строи, защото това не означава, че ако той загуби ритъм, вече веднъж го загубиха. Втори път не трябва никой да си позволява да губи ритъм. Големите инфраструктурни обекти са достатъчно малко, за да правиме така, че да ги спираме по време на строителството, във връзка с каквито и да било причини. На практика строителството е възстановено. Да, строителството е възстановено. Ако искате, може да го наречем и втора първа копка. Както искате го наречете, но строителството в момента е възстановено с, общо взето, с плащането на... Колко бяха тези плащания? Ми, различни са плащанията. Общо колко? Значи, общо бяха 120 милиона заедно с скоростния път, който е от Видин към Ботевград. Там положението общо взето е сходно. Там също беше нарушен ритъма на строителство поради същите причини. Ако може, наистина една обозрима прогноза. София до разклона с Ловеч Плевен. Кога? Към този момент не мога да се ангажирам. Искам много сериозен разговор с строителите на втори лот. Затова ви казах. Тези хора на трети лот, каквото и да ги правим и да ги мъчим да строят бързо и да наваксват, връзката с този пътен възел зависи от втори лот. Иначе за първи лот се надявам, че няма да има никакъв проблем да бъде първи завършен от трите лота. 4, 5, 6, 7 и 8. Не. Става въпрос за това, но кога? Разбирате ли... Кога? Не. Кога не мога да ви кажа, пак ви го казвам, защото всичко зависи от изключително изостаналия в момента на възлагане на втори лот. Не към днешна дата. Момента на възлагането на втори лот, забележете, е последното възлагане. Тоест възлагаме първи, възлагаме трети и след това възлагаме втори. Ето, това е абсурда. Затова ви казах, че всичко това, което ние намерихме, за мен е строителен хаос. Е, с кмета на Карло съм говорил няколко пъти. Той ще си промени исканията във връзка с тези суми и тези обекти, които Министерството на регионалното развитие, знаете, че отпуска пари за общините. Така че за него ще бъдат... Т.е. той ще си промени исканията. Вече го е направил. Колко?
Не мога да ви кажа колко е. В момента той го е поискал. Имайте предвид следното, че за тези села, независимо от това, че стопанина е общината, специално не само Министерството на регионалното развитие, всички министерства сме се впрегнали в да намерим начин по различни фондове да бъдат осигурени пари.